Добре, гай, за Hungry ще се опитам в 3 минути да кажа всичко. Не знам, може би ще стана 6. Така, първо на първо. Трябва да започваме много по-сериозно да бичим маркетинг. Всеки от нас трябва да се занимава с някакъв маркетинг. Трябва да направим всички платформи възможно най-бързо. Това е макс приоритет. Второ нещо, поради причината, че да, нямаме контент, смисъл, наистина, извинявам се, ядосан съм, до сега си викахме с Рос по тая тема, не се разбираме. И защо си викаме? Защото буквално аз това, което казвам на краската, тя ми казва абсолютно също. Трябва по-добър контент. Добре, трябва по-добър контент. Но, преди да имаме по-добър контент, трябва да имаме за всяка седмица поне да качваме по едно видео, защото иначе няма абсолютно никакъв енгейджмент, което означава, че никакви хора няма да имаме лоялни клиенти или аудитория и няма после абсолютно нищо да имаме никакъв фидбек и така нататък, нищо няма да мога да правим генерално смисъл, защото нямаме аудитория. Смисъл, аудиторията е най-важна на нашето предание. Вече трябва да имаме някаква аудитория и да, може би имаме, не знам, 30, 40, 50 човека, които си гледат почти всяко видео. Окей. И това не е достатъчно и те не ни дават достатъчно много фидбек. Те повечето от тях са такива пасивни, гледат си го и това е. Окей. Така, значи маркетинг изключително много трябва да се наблегне, не може един човек да прави маркетинга, аз и Роската правим някакви неща, да, стига до някакви хора, затова имаме 30, 40, 50 човека, защото буквално сме стигнали до 20-30, примерно. И това е смисъл, тук трябва да се набъв изключително много маркетинга. Другото, което е смисъл, да, трябва да правим по-добър контент, но всеки по-добър контент, по-добър, който правим, е много по-труден. И на краската не му се занимава после с обработката и така нататък, и така нататък, и така нататък. Едното нещо е, предлагам да се виждаме по-често, поне за известен период от време, е сега докато велико може, и да набъфиме доста, да имаме, пак казвам, не успяхме да го направим това, да има 10 на клипа, които да могат да се качат във времето, ако примерно тази седмица не сме заснели. Или ако просто искаме да заснемаме още, обаче за по-натам и така нататък, смисъл, трябва да има някаква резерва. И това трябва да го направим сега, ако можем, поради причина. Може да са шортове, аз предлагам да качваме един голям клип и 3 шорта на седмица и това да ни бъде таргет, айде да кажем. Смисъл, това ни бъде целта за начало, пък нека за в момента да продължим още за известен период от време да качваме по едно нещо на седмица, за да може да понатрупаме някакъв контент, който да качваме във времето, защото просто това, което направихме, беше най-голямата излагация, защото се готвихме и накрая стана така, че сега нямаме какво да качваме и трябва да замазвам с някакви неща, които не са много добри, да, това е проблем. Това с кенчето е много добра идея. Да, хубаво е да измисляме някакви подобни идеи, но не е хубаво и да са само всичките толкова от някъде взети. Смисъл. Хубаво е някакви неща да има, които да са оригинални. Хубаво е да си говориме това, да си говориме всеки път с Роската, споделял съм го. Примерно, сядаме и гледаме някакъв сериал. Заснемаме го това, докато гледаме някакъв сериал и си говориме по него. В смисъл, са, нали, няма да заснемаме сериал, ще заснемаме нас. И си говориме по-често, нали, са, ще се кътва естествено, но има някакви такива, когато има някакъв добър момент, може да остане той. И така нататък. Трябва да имаме много повече фултич и предлагам, и нещо трябва да се случва много лесно. Тоест, иначе казано, някакъв добър контент, който да е лесен. Мисля, че това най-доброто са коментари. В смисъл нещо да коментираме, да заснема някакви много къси епизодчета и така нататък и така нататък. И от време на време трябва да имаме голям, хубав епизод и тук предлагам, вече съм му предложил на Велико, да има някакъв, който да избие рибата, да бъде много добре направен, което може би не трябва да се случи и веднага, защото наистина е хубаво да понатрупаме нещо, да можем да се фокусираме примерно 2 седмици, да само с него да се занимаваме. И по принцип, примерно, ако днес ще правим шорче, няма нужда до края на седмица само това шорче да направим. И не трябва да е смисъл. Имам пред супер е, че гледаме UFC, супер е, че не знам си какво, се забавляваме, това трябва да спрем да го правим или да го намалиме изключително много тази почивката и тези неща, защото всеки път мога да работиме, всеки път като се видиме може да работиме плътно 2-3 часа. Поне, нали, смисъл, не повече. 2-3 часа, ако всеки път, когато се виждаме, ние много голяма част от пътите, които се виждаме, не е много голяма, но 30-40% от 20, айде не знам, 20-30% от времето, когато се виждаме, ние нищо не правим. В смисъл, виждаме се, гледаме някакви сериали, бондваме си пак и следващия път правим нещо, което вече много сме закъсняли, т.е. не се движим добре във времето. Пейсът ни е ужасен. Трябва да си подобриме пейс. Това искам да кажа основно и това ми е предложението. Пак 3 шортса и едно голямо видео на седмица. По-лесен за обработка контент, който не изисква много, пък в същото време такъв, който е зарибяващ, такъв, който е добър, такъв, който ще постигне някакъв енгейджмент, нали, привлекателен, така да се каже.
И трябва да има доста такъв лесен и от време на време, нали, там не знам, даже може един път в месеца да има някакъв епизод, който вече е пълен, пълнометражка, може би около 45 минути, час и той разбива всичко, то е, нали, това, което е най-доброто, на което сме способни към момента. Това е.